Здравейте, аз съм Петър Димитров. В момента живея в София и съм студент. Имах проблем с затлъстяването и той се получи, защото ходех редовно на фитнес. И с приятели около 3-4 месеца. Обаче нямаше голям резултат. В смисъл, мускулите не ставаха по-големи. И затова реших да взимам протеин, защото ме посъветваха, че ако взимам някаква химия, щяло да бъде вредно за организма. И след това може да има негативен ефект. Затова взимах протеин, който всъщност представлява хранителна добавка. Взимах протеина, само че за съжаление той не се оказа ефективен и скоро надебелях на корем и на бедра. И аз започнах да се чувствам неудобно, защото, нали разбирате, изведнъж напълнявам 7-8 кг и някои от дрехите дори започнаха да ми стават тясни. И една вечер, сърфирайки в интернет, попаднах на реклама на фигурин. В началото бях скептично настроен, защото бях пробвал вече други медикаменти, с които да пробвам да отслабна, но те не помогнаха. Разгледах видеята внимателно на вече доволни клиенти, дори успях да се свържа с един от тях. След като разговаряхме, наистина разбрах, че това е чая, който трябва да използвам, за да може да отслабна. Той ми предупреди, че може да отнеме по-дълго време, за да се види резултат. Но след като го използвах един месец и нямаше резултат, аз бях малко отекчен и дори се чувствах все едно съм измамен. Но все пак нещо вътре в мен ме накара да продължа. И след още 2-3 седмици видях, че наистина започва да има резултат, като видях, че започвам да отслабвам малко и след това, след втория месец, с всяко качване на кантара виждах, че съм свалил. Обаче бях малко оплашен да не би това да има лошо влияние върху организма, защото го приемам прекалено дълго време и да ми натоварва някой от органите. Отидах при лекар и след като той ме изследва, запозна с чая и неговия ефект, установихме, че няма никакъв проблем да се използва. И всъщност даже го препоръча на много от своите клиенти, защото, както знаем, в днешно време много от хората напълняват, защото няма достатъчно време да тренират. Но със сигурност аз съм наистина много доволен от чая, защото след като го приемах толкова дълго време, той оказа голямо влияние, възвърнах се старите килограми и сега се чувствам много по-добре в собствената си кожа и тяло. И не се чувствам неудобно, ако сложа дрехи, които са по-прелепнали по мен. И го препоръчвам на всички, които смятат, че трябва да подобрят нещо в своята фигура.